нас. Отива при Георги Георгиев. Николета Митева. Илияна Татарова. Виктор Стоилов. Да, добре, Кремов от агенция Лепи. Амарел, какво почели с Мирисла Кужда има? Година, като едно мое желание да създадем събитие в Пловдив и да привлечем посетители и интерес към сферата на дигиталните технологии и интернет-маркетинг и рекламата. Digital for Pловдив се открои като едно от значимите събития в нашия бранш и ние го усетихме като създаване на комьюнити, общество, място, където да срещнеш свои приятели, клиенти, познати, в които не само да научиш нещо полезно, ами да затвърдиш връзки и да създадеш нови бизнес възможности за себе си и за бизнеса, който управляваш. В момента сме на Digital for Pловдив 2020 и залите са препълнени догоре. Въпреки ситуациите, всички разбраха, че пандемията се пребори именно с хора като нас, които дигитализират бизнесите си. И днеска съм изключително горд, че залите са препълнени и хората не спират да хвалят събитието и да казват до година отново сме тук. Създадахме инициатива, която да развива общества на местно ниво, всъщност всички хора да могат да присъстват и да развиват себе си на събитието на Digital for. Бъдещето е Digital for България и аз лично вярвам, че ако всеки голям град има събитие под егидата Digital for, това е моята сбъдната мечта. Paying for it? Why do your competitors win? Welcome to the Startup World Cup. Entrepreneurs with more information that will help them. Been through the broadband revolution. We unveiled this new innovation. They are so innovative, and they bring that innovation. The goal was finding young entrepreneurs.
Вие сте производител, предприемач, търговец или артист. Имате страхотни продукти и искате всички да научат за тях. Представяме ви GombaShop. Най-лесният начин да стартирате вашия онлайн бизнес. GombaShop е e-commerce платформа, с помощта на която може да създадете интернет-магазин за минути. Вашият магазин става бързо, без усилия, не изисква технически умения и е на достъпна цена. Всичко това в 3 стъпки. Изберете име на магазина, качете снимки на вашите продукти и започнете да продавате. GombaShop разполага с всички инструменти, необходими за развитието на вашия онлайн бизнес. Поддръжка на всички популярни системи за разплащане. Богат избор от готови дизайни и възможност за тяхната редакция. Следене на поръчките. Вградена версия за мобилни телефони. Вградена версия за Facebook. И още много други. GombaShop. Всичко, от което се нуждае вашия онлайн магазин.